Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега се спирам на един въпрос, изпратен от Тодор Левскиев, който е свързан с историята на състезанията, 25 години от титлата на Найджел Менсел и легендарния болид FW14B. Въпросът, който е изпратен от Тодор, е свързан с това, защо Уилям са били толкова недостижими за останалите в този период от време. Причините са няколко. На първо място трябва да отбележим, може би, съвършено работещата система на активно окачване. Това е един много интересен период в Формула 1. Тогава започна излъчването на състезанията по Българската национална телевизия. И аз изпомням, че една от първите теми, по която започнах да говоря и да изяснявам откъде идва това превъзходство на Уилямс, бе именно активното окачване. Една зона пък, в която е работил Пади Лоу тогава, като млад инженер в отбора на Уилямс. Така че активното окачване може би е първия, но не единствен компонент, който даваше огромно предимство. Защото и част от останалите автомобили имаха активно окачване, но то не работеше така прецизно, така бързо, както системата на Уилямс, която беше сравнително семпла, но с много добре работещи компоненти. И сега Пади Лоу, като се връща назад в годините, казва, ние бяхме трима души, които бяхме направили тази система. Уилямс наеха, не Уилямс, простете, Макларан, бяха наели 130 човека, които да разработят подобна система, и тя не работеше като нашата. Така че системата сме обяснявали многократно, особено с писанието и сега с графиките на Пол Д'Алесио, е съвсем ясна за всеки човек, който се интересува малко повече от техника, как самите хидравлични елементи на окачването балансираха автомобила, така че той стоеше винаги успоредно на пътя, независимо от странични натоварвания, спирания, ускорение. Така че в този план имаше предимство, а самата аеродинамика беше превъзходна. Тя беше дело на Адриан Ньюи, който тогава работеше в отбора на Уилямс, най-добрата от всички. И в хармония с активното окачване нещата се получаваха великолепно. 93-та година по същия начин сезона се разви. 94-та, когато дойде Сена, всичко се обърка. Така че просто забраната на активното окачване много повлия на всички останали компоненти. Аз мисля, че и за това съм говорил неведнъж и спомням, че дори тогава в телевизията стана дума по време на самия инцидент за работата на колата. Уилямс беше много по-силен от останалите и с двигателя на Рено. Въобразен 10-цилиндров, който беше действително класа над всички останали. И понеже всички тези елементи работеха заедно по един превъзходен начин, автомобилът беше действително извънземен. И той беше много по-добър от останалите още през 1991 година. Просто Сена успя да натрупа страшно много преднина в първата половина на шампионата. След това Уилямс допуснаха и грешка при една от смените на гумите на Менсел и нещата се развиха в полза на Уилямс и на Макларан и на Артон. Но след това вече през 1992 година всичко беше под диктовката на FW14B. Самия Менсел пък беше може би наистина в пикова форма, в най-добрата година от своя живот изобщо, защото караше великолепно. Той по принцип беше изключително бърз пилот, но и с тази кола, която му пасваше и на начина на каране, нещата се получиха по един превъзходен начин. Те реално станаха шампиони още през лятото. Така че, благодаря за въпроса и това връщане назад в годините. Ще бъдем отново заедно скоро.